Добър ден, дами и господа, днес ще снимем на Clash Royale. И както виждате, какво... Ух, пич, знаеш какво ми показва? Че съндъкът не се отваря. Давай. Глей кой! Супер, бе. Имам още един. Фри. Давай да го видим. Стой, бе. Къде е той? Къде е? Ей го. Аус. Место кой да го сложи? Стой. Тук. Ще махна този робота. Чакай малко, аз ще как да махнеш. А кой? Тук няма ли някой? Кой да? Махни... Тези. Бомбера. Бомбер, чао. Ох, няма пари. Да апгрейдна ли тази? Коя? Тази. Великана. Ма няма пари. Тази 150. Нищо събирай. Добре, айде да започваме тогава. Великана. А това какво е? Какво? Имаме, виж какъв съндък. 512 такива. 31 такива. 32 такива. Пичахме този. Аз иде гати късмета, нали? Да. Да го сложа вместо... Сега. Вместо кой? Сега махаш бомбера. Бомбера. А да апгрейдна ли онзи? Вълкайро сте. Къде да я сложа? Вместо стрелите. Сложище съм. Каз. Магия. Но се ли ще как ги затопих сега да не минават от тук те? Как? С батъл. И тъпа имаме баце. Хайде да го видим. Го е. Този е той, нали? Ага. И той едва му заминава. Вълкайра. Да. Той колко енергия е този? 3 май беше или 4 май. Пуско. Този е първи левел. Адиос. Сега ще пусна някой силен. Давай. То сме я скруши. Давай, принцип. Не, то са 6. Какво 6? Големия. Давай, бе. We'll play.
И бима. И как го мразя този. Уин. Някой по... Не може ли да ми се падне? Арена. 2. Айди. После ли ми се падна пък сега? Дай, залага няма. Давай Валкайра. Има огнен. Светкавицата на него. Как не му вземе? Дай бе. Ти ще биеш моя, строго се лъжиш. Давай сладкавицата ще му дам. Да вкуси малко слава. Този е 6-то е. Да. Не, този ще ме бие. Ой, махай се. То ще ме бие. Но. 3 секунди ле. Как ме би? В тази игра не ме бива хора. Хич даже. Трябва ми някой да апгрейдна. Имам бая пари. 2200. Добре. Веселия се обличи блуза. Сега. Чак толкова топло ни е. Добре. Някой с кой да съм. Дай апгрейдна колкото можах. Баупик. Сел. Какво е това? Това пуска такива. Скелети е, трябваше да го сложиш назаде. Това е много тъпо е. Как ще е тъпо е? Виж докато тръгне. Ти няма да отвлича там вниманието. Трябваше да го дръпнеш назаде обаче. Какво прави този бе? Какво да прави? Беше го.
този фърлен... И даже оставя бомба като гръм, като умре. Не знам. Ето, който казах, не ме бива. Още ще трябват 200, не, 150 и си готов. За какво? Айде, пети ми пусна пък сега. Айде, готувай. Да, е велика. Великана. Това е тук. Е това. Мини ПК. Пусни той. Твърде късно. Аз не целих скелетите, целих вещицата. Спирайте, гледай. То ми е на 8 това. О, не наплюнка до кости. Чао. Не, хора. Направо не ме бива. Хич даже. Тони, дрън. И което е? Марто. Аз имам 640 купи, ами иска 800. Аз как ще бия? Но това ще бъде всичко този клип.